Само бех појдел да ви светим да што стана са. Нешто ракија, месо. Месо да го люби да нешто шнапс, стана го дебело шише наско. Наско, многу голем шишет. Да боли рака да доđeš. Не откому бъди сади колючета от всекъде. Вие двамата нещо да държите у ръце. А? Те така ви обичам. Па ме трима сте, да. Рече, това лево или е десно? Що го люпиш? Дашка, това не е химикалка. Фанал си го така. Я ще вкарам тебе това го правя път. Господин учителя, обяснява им, ако трябва как стават нещата. Май то крак става. Що само да. Ще почувам, аз големи ono шпониш, ще го зиг. Ега ни нема нищо, да. А не бе, не бе, год човек си бе, да. Чекам, кой права? Ником го немаш. Виж, ама това се на тънко реже, бе, ти много дебели ги правиш тия, да. Вика, много дебели ги правиш тия, да. А, така. Господин учителя? Ало! Къде е? Паме. У Евонка. Ало, гледаше тук, бе. Помка, не го цапай това. Трупо ли? Нали го разфасоват трупо, бе, дева? Дева, че гърми. Та нема се вика, бе, дева, мамо, бе. Ма Помка, свири се, свирка да ни път, бе. Тълпатата е. Добре, тълпата. Уичето уморят така да стоиш заедно, бе, омега. На караван само кокалето. На караван кокалето. Месарещите, пави се падна месото. Не, бе, месото, да. Абе, оти гъба, оти да се гъба да попиш. Кой е той маник? Маленко Иво. Къде си? Ова маник, че гледам 2 метра заедно. На него най-много заедно. На Джобнио Иво. А добре, а това на кире между нозета на кой? А, пацка? Що не сте го отделили кокалите ги фръкнат? На кире между нозета, това на коя невеста ще го дадем? Аз че му го дам на него там. Това на кой? Не, Наско го нема. А, добре. Абе, да ако не на Наско, на гаджето го дайте. Аре на гаджето, айде на нас. Айде па. Той е млад, може да обяжда там. Сусимата беки го женим, айде. Не е като тебе. Това е? Това го нема. А, големия. Много е голем, верно. Иде бре, Марине. Гледай, нали си е голем на него, най-големият отдел. Явате тук отпред караните, бе. Да видим кой е минал. Паца, не те слуша, свирни ти казах със свирката ти. Абе, ти вземи огледало и гледай, бе. Това е? Боре го нема. И кой боре? Ние двама, колко сме? А, добре. Кой е маленко боре? Кой маленко? Това е браконер от други. Да, Боби с маленки е, бе. Боре, дон си каза, бе, заедно. Не можем да напомняме. Точно, его и те уясами телефон. А, така, и ребрачи има за кучищата, глед. Снимай. Точно, аз съм го документирал. Телефона вътре е било май. Това! Райчо си ойде, бе. Чика паса нареда. На Райчо този път нема кокале, заеби. Браво, Ете, това за унуко заеби. Пламене, ти гледай, бе, ти се обръща назад, Браво, цуни го там. Абе, я как даката цунете да не ви лови болест нещо, бе. Това! Светли го нема. Шумно не остана, бе, 2 дела само. А той къде казува за него може да нема. От него може да остане. За мене никой остане повече. Няма се абе, насите да не се спире. Това! Кой?
Абе најздравио бе. Па го призак треба. Ја два пуни имам, се чува што ги праде, изедам од ток. Која почивка, јас сум на работа. Јас сум у Ѓушево, там нема кој да биде слух. Чека да ти снаши место го Ја подпирам Боро да не падне го. Боро да не падне го гледам. Ама удобно то ли, Викторе? Добро момче бе. Доветло лоше като го шетам. Бе, го шеташ што сте го упошили, се бара беше у крчма да не дојде. Да не е врана од лош днес. Абе, на него е това бе, вика да не си плати бележка. Това! Добре, ти на тебе, за киреш, што ќе остане са? Ама сега ми двете са бележки, така ли е тия и си? Ма! Дай ми една него, бе. Тие за тебе ли? Има е там, да. Пацка, мој за тебе остана бе. И за мен остана. Ја викам да си ги преброил. Ето го финал.